Ето, при нас сме с човек, името му Леонардо, но не Да Винчи, за тези, които не са разбрали, а Бянки. И всички добре го познаваме като един бохем човек и сериозен човек и човек, който води нашата поредица «Животът е прекрасен», тя си и негова в някакъв смисъл. Десетките телевизионни участия, кулинарни, музикални изяви в света и България. Сега, артистичният майстор на пицата реши, че е дошъл момента да разкаже своята лична история в книга и така на бял свят се появи «Моят път». Един италианец намерил себе си в България. Точно така. Сега Лео е вече при нас, той преди малко е при нас, за да ни нахрани и да ни каже какви съкровени тайни е споделил в книгата си. За създаването има основен принос самият Георги Тошев. Здравейте. Започваме с нахранването. Значи, първо всичко, дай да приключим и тук този прекрасно ризото, като казваме... Това прекрасно ризото, извинявай за добре дошъл. Защо искаш да го докараш до точния род и число, трябва да е това прекрасно ризото. Лично на Сашо, защо разбира, че той обича много надничката, италианска надничката, тя е перфектна, точно за тебе. Има рецепта за нещо... Кой ще разбира след малко, защо аз съм ти носил и съм ви носил даже една пица. Mm-hmm. Пица ли носиш? Разбира се, не е книга, а пица. И тя е пица La Mia Strada, се казва. Новата пица, която е в ресторанта вече не, това е толкова оригинално. Всъщност това е кутията на новата ти книга. Под формата на пица, вътре това е пристилка. Кой е, разбира се... А, готварска пристилка за Деси. Деси. Деси, заповядай. Много за теб ризотото, за мен пристилката. Да, ето е книгата. Не, аз искам да прочита книгата. И вътре, вътре не знам, ако виждаш, има нищо още. Има още нещо, момент. Да, пари ето, последната, ето. Това са моите любими 10 рецепти, обаче малко по fine dine. Що съм учил в Италия, в школата за дизайн начиния, да показвам на хората, че нали, нивото увеличава се не само италианската кухня, но... Хората може спокойно да си направи. Има някои трудни, някои елементарни. Абе, много хитро си ги измислил. Отзад, видя ли какво е правено? Виж как само отзад? Да. Как съм ги рисува преди да ги прави. Отзад ти ли си ги рисува? Да. Моите рисунки една по една, аз преди да правя едно ястие ги рисувам, като доста шефови готвачи правят това нещо. Как ще бъдат да. Съответно плейтнати? Точно, точно. Леле, добре, аз предлагам сега да вземем книгата да. И да отидем да седнем на диванчето, за да ни разкажеш малко повече. Добре. Започвах и с това, защо реши да пишеш книга. Окей. Okay. За себе си и да си откровен в нея. Първо всичко това беше една идея, която идва ми точно, може би, преди... 5 години, кога вече има 10 години в България. Много честно се срещам хората и чувам хората как той е много елезен. Италианец идва тук в България, се прави живот. Той италианец е много елезен него живот. И така нататък. Живота го чувам хиляди, да. Обаче никой не знае какво... Къде са минали да пристига до тук? Нека да започнем от начало. Защо ти 91-а година идваш в България изобщо? Значи беше 92-а година. Добре. Къде е 92-а година? Идвам за първи път при баща ми. Той има един ресторант в Бургас, който се казва Гранд Италия. Беше, нали, Гранд Италия. И този ресторант е много познато в нашия област там в Бургас. И просто той отвори. Оттам почва малко трудности в живот. Защо като се случи много честно, за съжаление, срещаме хората, които не са били много. Много добронамерени. С душата, да. Какви бяха тези трудности? Трудности е фактически първото договор фалшив. Са ни дали, отвориме ресторанте след някои месеца. Тоест договор за найем ли говориш? Найем, да. Тоест вие идвате, тоест вие сте ни италианци, които искат си направят ресторант в Бургас. Тръгвате да сключите договор за найем. Точно така. И след някои месеца просто този договор беше преключен, заради факта, че хората, които са денали по найем този заведение, просто са продали на една банка. И просто там беше най-силен, кой има повече контакти. Къде всеки случай тук в България много често се случи. Междувременно сте го направили този ресторант, инвестирали сте в него, сега ще имате трябва да много пари. Да. Колко загубихте? Тогава беше марки, беше близо 200 000 марки. Беше много голямо заведение, много красиво. Ние идваме от Италия с много така надежда да направим нещо различно. Да. И тук има една крачка, къде обаче ние с брат ми, сестра ми и баща ми просто не знаем какво да правиме. Тоест, тогава... вие сте фалирахте? Да. Фалираме след 3 месеца, 4 месеца сме фалирали, но тогава има един човек, който е в книга е писано, той е
Жоро Мечка се казва, Бургас, човека, кой... Ма той е бил мафиот. Така може да се наричат, може би, но за нас беше ангел. Наричано така, защото той уважава баща ми. Видя за първи път италянеца да е зад котлони да готви, кой тук не се случи много. Шефови са били тези, кой беше на маса да се пуши и така нататък. Има още такива. Но тогава беше още много по-зад с време. И тогава този супер много го уважава. И видя как беше ситуация. Пред приятели каза, ако има нужда от нещо, а ние знаем, че имаме нужда, защото искам да се преместим с цялото оборудване и отивам на другото място, но имам нужда за 30 000 марки, само за преместено и всичко и да стартираме. А той направи тази голяма крачка, да и дойде. И даде пари. Даде пари. Баща, преди да ги взема, имаме супер много време да мислиме, защото не знаем, знаем кой беше, знаем какво може да се случи. И на втората среща да беше... Да се заиграете ли с местната мафия, ако може да кажа така, познавайки беше... италианската. Да. Обаче последна шанс беше това нещо и просто... И вие приехте. Да, приехме. Този човек после искаше ли нещо от замяна? Втората среща беше това. Колко пари искаше ликва. Нали? Да знаем как е. А той каза, не искам ликва, искам 365 дена да ми върнете тези пари. Оттам насам ще говорим. А ние приемаме, защото 30 000 марки сега, нали, искаш, не искаш, може в Италия с приятели и това нещо, да се намира пак тези пари. И този Жоро просто ни дава пари на злетия ден, в брой, и ние почваме да преместим всичко. И вие като преместихте? Стана нещо уникално, защото от едно място, къде беше много луксозно, защото баща грешката беше да го направим много луксозно, го направим малко по-скромно, по тратория, по кръчма, италианската. И помня, от първия ден почваме с 750 пици на ден. Това означава, че на същия месец върнаме пари на Жоро. Е, просто от деня днес той няма го вече, защото, нали, са го стрели в Бургаса, но го мисляме и го благодариме просто, защото беше голям помощ за нас. Казваш, хората въобще не си дадат сметка през какво съм минал, нали, смятайки, че живота ми е лесен, но аз ако правилно разбирам, по-големите трудности са били преди да дойдеш в България. Ти бегло до някъде си ни разказвал за този период от живота си покрай едно парче, което направи преди години, но има още много. Всъщност, защо си напуснал училище още на 15? А, мислям, че на 15 години виждам, майка вижда, че аз няма така сила да учи. Няма сила да учи. Няма желание да учи, може. Да, и нещо, кой съм каза на майка, аз не искам повече да отива в училище. Ще опитам една година да отива в едно училище, къде те научи нещо за работа. За да, техникум. Да, точно така. Тук така ги наричаме. И там не успя. Не успях и просто реши, че каза, аз искам да само себе си да си търсим работа, да не ви искам пари. От тогава не съм искали пари на майка. Ема каква работа години. Си намерили? Като съм намерили работа? Не, начално чисти коли в безостанция. Просто най-такиве работи, кои дават и пари навънъж. Примерно да става някой деплян в коли, такива нещата. А нещо по-сиво? По-сиво не. Искам да ти кажа, че винаги съм имали тази компания, която за съжаление сме били винаги всички така, искам да кажа. Нали? Почти всички имаме същата история. Съм видяли доста моменти трудни, къде трябва да избираш да правиш лесни пари. И говорим и тук да се продава наркотици и така нататък. Но винаги съм имали, в книга писам, имам винаги едно нещо, кое ми спира това да не пипа наркотици. Сърди факт, че в семейство сме минали, почти цялото ми семейство е минали в този път, за съжаление. Какво това нещо? Значи това? Еми, от сестра ми, от брат ми, от баща ми, просто всички сме минали с трудности. Наркотици. Да, наркотици. Кой това или нещо... са зависими. Да. Чакай сега, ти си загубил сестра ти, ако правилно разбирам. Да. Заради наркотиците. Да, да. И по принцип съм минали в един момент, къде беше много тежко, защото беше полезно да намирам този път, къде беше полезно всичко. Да отивам по-лесно с приятели, продава наркотици, примерно такива работи. Но тогава аз съм решил да взема другия път, къде с още 7-8 приятели сме решили да сме заедно с тази компания, но да се гледаме нашия живот по друг начин. Аз предполагам, че това да загубиш сестра си, не знам колко голям си бил, когато се е случило това. Еме, тя беше на 35 години и аз бях на 20 нещо.
Точно бяха в страдата на пубертет, как се нарича, къде много често искат да кажа, че е минали ми в главата. Самоубийство ли мисля? Не, аз не съм до тази степен, но трябва да направя нещо, кой да опитам и аз, може би. Нали? Винаги съм бил на ръба до един ден, къде беше точно 31 декември, къде с цялата група сме ходили в една дискотека, сме пазили един хотел, къде всички отиваме там да спим и всеки един се направи едно местенце, къде има малко кокаинчето да смъркаме. Но аз се идвам точно на една крачка за моята доза, как се нарича. И в нещо усещам, че не трябва да го направим и направо го фърли над земята. Браточет беше до мене, той е опитал и ми каза, защо си го направили. Тогава аз се чувствам, викам, ето го. Аз сега в момента се чувствам виновен, че съм го направили или трябва да се чувствам герой. Mm-hmm. Защото ние много честно това, децата, тинейджери, просто да се направи по-голями, прави нещо, кой не трябва да го направи, защото после няма повече връщане назад. Аз това съм го направили, не съм съжалявам. Тръгнал си срещу течението в момента, тъй като всички... Точно това. Но тогава как съм чували, как са ми го казали, защо си го направили, защо не си го направили с нас това нещо, е като да се чувстваше, защо сега не си силен. Част от групата. Не сам се чувства силен, наистина. Чувствам се слаб там, защо не съм го направили. Обаче на следния ден се казвам, ето го, това си беше идеята, да не го правя, не искам да го направя. Какво се е случило с приятелите ти, които тогава са опитали и са направили купона по този начин? Ами, момента 90% от тя са семейни вече. Има кой още продължава, нали, нещо така полеко, като успокоително, как се нарича, коя се ги гледа по една точка с уважение, защото ако те иска така да го направи живот, е окей. За съжаление обаче имаме и 1% от тя, кой вече ги няма, сради факта, че някои е починали в овердоз, не знам как се нарича. Свръхдоза. Да. И разбира се, има такава една малка процента от приятели, кои са станали като мен в този път, кои мислят, че са тези приятели, кои винаги казват, максимум съм 5 човека, може да ги броя по ръка. И те продължават да са мои истински приятели, хората, кои просто ги уважавам. А най-голямото спасение, едно от най-големите спасения за тебе, кое беше в Мичурин ли се развиха? Мичурин беше едно гаджето, кое съм се намирал от тук една година и половина. Беше една от най-дългите връзките преди Лучия. Защото аз горе-долу една година и половина, три максимум, аз съм Лучия вече 15 години. И тя си беше много красива, момиче, Таня. Но за съжаление, Таня беше като едно светя за мен. Тя стана винаги по-красива, обаче седи в едно място. Разбираш ли, няма така, ние италианци искаме и имаме нужда от дясна ръка, която ти е жена. И интелектуално да е силно да те подкрепи. Да. Добре, Лео, ти от това, което ни разказваш, ти си имал всички предпоставки да пропаднеш. Много да пропаднеш и дъното да удариш там да си останеш. Излязал от училище с завършен кой 7-8 клас, нещо такова, правилно те разбираме. Да. Наркотици около тебе, бандитски изпълнения... Но това не се е случило. И в крайна сметка сега ти със сигурност много си анализирал, докато си спомнял неща, за да напишеш тази книга. Благодарение на какво, Лео? В крайна сметка ти си един успешен човек. Аз мисля, че успешен бизнес. Това е първо всичко, точно говорим с Жоро. Жоро Тошев, кой... Аз и Жоро бяхме в една стая, кога говорим за това нещо. И аз не сдържам и почва да плаче пред него, а той плаче с мене. И затова мисля, че той има тази сила да каза, ти си човек, кой аз ще ти пише книга. Защото Жоро писали на огромни хора. Не, Жоро е много добър в това. И просто... Но ти самия, каква според тебе, късмет ли е, характер? Аз мисля характер. И характер, кой аз точно това, тая книга, искам да го показвам, кой се надявам, училища, ето го, това е даже начин да ми поканите в училища, искам да дойде. Това е мотивирана книга, кой да казваме точно това и затова се казва мой път. Просто всеки един от нас има нашия път. Ако казваме, има една завивка, може да излизате, но имате прави, че ако виждате, че има трудност, пак влизате в вашия път и правен път, защото това си е много важно. Лео, благодарим ти за това гостуване, пожелаваме ти успех на добър час.